Здравейте! Днес ще ви покажем как може да си смажете покривна машина Elna Extend Easy Cover. Всяка една качествена шевна машина е с метални части и затова трябва да се смазва поне няколко пъти в годината, разбира се, може и по-често. Ще ни трябва качествено масло за шевни машини, най-добре да е прозрачно, и четка за почистване. Смазването винаги трябва да се извършва при изключена машина. Също така смазването трябва да се извършва преди работа, а не след като машината е работила. Преди смазване винаги трябва да изчистим от всякакви мъхчета или парчета, конци, частите, които ще смазваме. Първо трябва да смажем иглената бара. С маховика завъртаме, така че да свалим максимално долно положение иглите и в основата капваме една-две капки масло. А ако машината позволява достъп по-нагоре до иглената бара, също може да се смаже и по-нагоре. След това вдигаме с маховика отново иглената бара нагоре. Няколко пъти може така да завъртите, за да се разнесе маслото по цялата й дължина. Като се е разнесло, може да капнем още веднъж на същото място и отново да завъртим маховика няколко пъти нагоре-надолу. За да смажем биелата на плетача, отваряме предния капак, завъртаме отново маховика, така че плетача да ни застане максимално дясно положение и отново с четката почистваме всички места, където може да се събере мъх. След това смазваме биелата, т.е. държача на плетача максимално отзад, навсякъде където виждаме връзки. По една-две капки масло е достатъчно и отново завъртаме маховика на ръка няколко пъти да се разнесе маслото. Ако имате маслянка с по-дълъг накрайник, може да я използвате, за да смажете иглената бара малко по-подробно. През отворя на водача на конците имате достъп до иглената бара в по-горния й край. И от тук много лесно може да смажете горния край на иглената бара, който също е важен.